добре дошли в новото видео. Днес ще правим, както сте видели по заглавието, едно от най-любимите за вас неща, за което ме питахте доста пъти след последното ми такова видео и ми писахте и в коментари, като предложение ви бях попитала дали искате. Това е да ви покажа моите любимци и разочарования. Конкретно в това видео няма да си говорим само за продукти от дрогерията, а ще ви кажа за цялостно любимци и разочарования, продукти, които ги няма и в дрогерията. Това са продукти за лице и за коса предимно, даже мисля, че всички са такива, но останете до края на видеото, за да видите от какво съм доволна аз и от какво не съм доволна, за да можете да прецените за себе си дали бихте искали да пробвате дадено нещо или не, защото пък от някои от моите разочарования не са никак евтини. Така че сега ще ви покажа и ще си отговорим на въпроса дали някои конкретни марки си заслужават парите или не. В началото на видеото ви напомням да се абонирате за канала, защото виждам много хора, които гледат видеята, но не са абонирани за канала. Ще ви бъда благодарна. Ако такъв тип видеа са ви интересни, може да ме пишете долу в коментарите дали бихте желали по-често да правя такъв тип видеа, защото към момента не са от най-често срещаните в моя канал. Но нека преминем към основната част на видеото. Това е да ви покажа любимците и разочарованията, като ще започнем както и в предишното видео с моите любимци и ще започнем с тези, които са в категория коса, по-конкретно в момента. В категория коса имам няколко любимеца, като ще започна от тези, които използвам в банята по време на моето къпане. Става въпрос за един балсам за коса, който е от много любима моя серия. Аз съм ви показвала в предишното видео от същата серия, само че с друг аромат. Става въпрос за ето този балсам за коса. Това е от серията Garnier Fructis и конкретно този е с папая. Предишния беше с банан от тази серия, в момента е с папая, реших да опитам и него. Разбира се, аромата му е все толкова божествен, колкото беше и с банана. Наистина уникален, силен аромат, задържащ се в косата, не само че е силен, наистина се задържа на косата. Банята после мирише цялата на аромата на този балсам от тази серия. И всъщност е доста... Смятам, че работи за косата, защото косата след него е много мека и приятна на допир, освен че мирише невероятно. Получавам постоянно комплименти от Слав, когато се къпя с този балсам, изключително много му харесва и на него. Така че ви препоръчвам да опитате някоя от серията Garnier Fructis с различните плодове, който разбира се е най-подходящ за вашата коса. Конкретно този балсам е за увредена коса, затова реших да опитам него, да изпробвам. Аз не го опитвам всъщност, но да изпробвам. За шампуани не мога да говоря в момента, защото аз в предишното видео ви показах шампуана, който използвам на Дори, вече сме говорили за него. Нови продукти от гледна точка на шампуан за измиване на косата не съм купувала, те първа ще видим дали като купя какъв ще и дали ще остана доволна, но това ще бъде за следващото видео. Друго нещо, което използвам всъщност след баня е крема на Миаманте, ето този. Много се чудих дали да го включа в любимците ми, защото доволна съм от него, бих казала, че съм доволна. Наистина косата се усеща по различен начин, когато си сложите крем и когато не си сложите крем. Доста по-разпиляна е, когато няма крем, но не знам как бих могла да се изразя, но просто смятам, че всеки един друг крем, който е по-евтин от този на Миаманте, би свършил същата работа. Аромата му е хубав, но смятам, че и кремовете, например на Garnier, не съм ги пробвала, но ще ги пробвам сега, когато този свърши и ще видя. Не мога да кажа с точност моето мнение по въпроса, но смятам, че биха вършили същата работа според нещата, които съм използвала в момента на тази марка. Така че слагам го в моите любимци, но бих се опитала да го заместя с някой друг на този етап, за да изпробвам и нещо различно, а и да видим всъщност дали наистина се заслужава да бъде към любимците. Когато излезна от банята и подсуша вече моята коса,
използвам един серум за скалп. Този серум е ето този на Revox. Аз съм ви го показвала и в други видеа. Серума е чудесен. Той е хидратиращ серум за скалпа, понеже аз знаете, че имам проблем с лющещ се и сух скалп и наистина съм много доволна. Разнасям си го по целия скалп и като цяло ефекта, който виждам на този етап, без да съм сменяла каквито и да било други продукти, е много хубав. Така че предполагам, че той върши работа в този случай. Не знам, разбира се, все още това ми е първото шишенце, не съм го изхабила, ще видим как ще се случват нещата, дали ще работи, но на този етап съм доволна, така че ще продължа да го тествам. Бих могла да го отнеса към любимците със сигурност, защото е приятен. Аз харесвам продуктите на Revox, използвала съм и слънцезащитата им и към момента бих могла да го сложа към любимците определено. Нещо, което ми е тотален фаворит и използвам всяка вечер преди лягане, е ето този. Това е нощен флуид за коса, който се нанася на косата преди лягане всяка вечер. Аз го използвам и освен, че мирише уникално, просто прави косата толкова мека и толкова приятна на допир. Аромата се задържа, много е силен. На моята любима марка Balea затова реших да го изпробвам. Гледах видео на момиче, което го похвали, реших да си го закупя и аз и съм крайно доволна от него. Би го сложила като тотален фаворит. Слагам си няколко помпички на ръката, разнасям си го по дължините и наистина прави косата изключително мека и е с много силен аромат, както вече казах. Остава си аромата и се усеща и за околните много приятно. Така че бих ви препоръчала да го опитате. В принцип самия флуид се води за увредена и късаща се коса, затова аз реших да изпробвам. Все пак моята коса е руса, боядисвана е доста пъти и затова има нужда от доста грижи и хидратация и всякакви такива серумчета, флуиди и всичко възможно. Затова реших да изпробвам този флуид и останах крайно доволна от него. Последното нещо, което бих искала да ви покажа в продуктите от категория коса към моите любимци, е едно спрейче на Balea. Това е ето този спрей. Той се води спрей, който е за оформяне на кадрици или на косата на вълни, за къдрава коса. И по-скоро е спрей, който да си напръскате косата, да си я навиете на някакви ролки, с колан, с ролер, който както си я къдри и да преспите. Това е преди лягане, пръскате си я, слагате си, навивате си и стилизира косата. Аз не съм го ползвала по този начин, но съм го използвала за да си направя афрокадриците. Може би сте гледали влога от Гърция, тези афрокадрици. Всъщност го използвах по цялата коса, пръсках абсолютно всеки един кичур по-отделно, след което го навивах на сламка и наистина станаха много хубави кадриците. За няколко часа се бяха оформили чудесно. След това не съм си слагала от него, беше ме страх да не ги разваля, не знаех как ще подейства, но някога ще го изпробвам и след като разваля кадриците, за да видя как би действал. Към момента съм го използвала само преди да навия кадриците и наистина останах доста доволна и доста впечатлена от резултата. Разбира се, сигурна съм, че не е само заради спрея и биха били станали, защото преди не съм го използвала и отново съм си правила такива кадрици, но смятам, че подобри времето, за което се получиха самите кадрици доста по-бързо от времето, в което по принцип аз съм си отделяла за да стоя с сламките, така че бих го добавила към любимците на този етап. Може малко да се е променил ъгъла, но малко нагласих камерата, защото не ми харесваше светлината, така че за това може да ви е малко по-различно. Продължаваме с 3 продукта, които използвам по принцип в банята, като единият е ето този гел за бръснене. Аз съм ви го показвала в видеята, т.е. във влога съм ви го показвала от първото ни море в Бургас. Там си го купих от DM и съм изключително приятно изненадана от ефекта, който има. Доста по-лесно се епилира кожата. Той си е всъщност за бръснене. Не е толкова неприятно усещането след като сте се избръснали. Предполагам, знаете за какво говоря. И наистина е доста по-добре.
То си е гелче, изсипвате си го на ръката, като го разтъркате става пяна и си намазвате където ще се бръснете, след което си минавате и доста по-добре се изчистват и косъмчетата, както и самото усещане след това е много по-приятно, така че определено вече без гел за бръснене определено не бих се бръснала и ми е тотален фаворит. Следващите две неща всъщност са едно и също, но ще ги покажа заедно. Става въпрос за душ геловете на Balea. Конкретно това е мъжки, това е дамски, единият е Слав, другия е мой и сме изключително доволни от душ геловете на Balea. Просто 10 от 10 са като продукт, определено. Първо, че са на някакви минимални цени, вече почти на такива цени душ гелове не може да откриете. Например, на тези марките Old Spice, Straight и така нататък, които се продават също в дрогерията. Просто цената им не надвишава 1,99 лв, което е много ниска цена и отделно сме изключително доволни от самото качество на душ геловете, защото миришат уникално. На мен това ми е втори такъв на Balea с различен аромат, на Слав също му е втори и са с много силен аромат, остават по кожата като аромат, освен това са много приятни докато ги използваш, защото пак както и балсама с папаята, за който ви говорих малко по-рано, цялата баня започва да мирише на хубаво и наистина се усеща като се изкъпеш, след теб мирише много приятно. По кожата също се задържат, както казах, и наистина ефектът им е чудесен. Още повече ще са толкова ефтини, така че определено ви ги препоръчвам. Исках да ги включа тук, за да ви ги покажа и да ви изкажа моето мнение по въпроса с душ геловете на Balea също. Всъщност аз съм си голям фен на самата марка, но не бих казала нещо хубаво, ако наистина не съм доволна, определено. Така ви показвах неща, с които си мием тялото. Ще покажа и още едно нещо в категория продукти за тялото, защото просто други такива няма към момента, но този продукт много бих искала да ви го покажа. Става въпрос за ето това олио за тяло. То отново е на марката Balea, разбира се, и е с 5 действия. Наскоро ви го показвах в един влог, но аз не си съм много доволна. Както вече ви обясних във влога, то е за стягане и хидратация и против стрии, т.е. против появата на стрии. Наистина много приятно олио, попива страшно бързо в кожата, не става мазно. Аз не го използвам за абсолютно цялото тяло, за определени части го използвам, но попива много бързо, мирише уникално и дори след това ръцете ти не са толкова мазни, че да имаш нужда да ги измиеш веднага, защото има такива олеа или дори има такива за тяло, които са като крем за тяло или лосьон за тяло, които са изключително неприятни, оставят много мазно, много лепкаво по ръцете и ти си намазал тялото обилно и то си попива, но от ръцете имаш нужда да си го махнеш веднага. Продукта, аз не харесвам такива продукти и се радвам, че това олио всъщност не е такова. Да не говорим, че такива и кремове за ръце има също, които са ти неприятни, дори ти си намазал ръцете, за да си ги намажеш, да са ти хидратирани и трябва да си ги измиеш. Но да, това олио е чудесно и ви го препоръчвам, ако решите да го изпробвате. Аз много време му се чудих и накрая реших да си го закупя и да го изпробвам и наистина съм доволна от моето решение. Продължаваме с последната категория от моите любимци и това са продуктите за лице, разбира се. Ще започна с един продукт, който ми е изключително любим и вече втора опаковка би свършва от него. Това е моята измивна пяна за лице. Ето тази на Elizabeth Cosmetics. Показвала съм ви я, мисля, че в видеото с рутината за лице. Изключително съм доволна. Наистина продуктите на Elizabeth Cosmetics са много хубави. Аз съм използвала 2 пъти серията им за проблем на кожа с роза. Тези продукти, те са 3 продукта. Използвала съм активния флуид, кремчето за лице, както и пяната, но вече всичко друго ми свърши и ми остана тази пяна, която също е на превършване. Не знам дали в момента бих си купила отново от нея, защото искам да пробвам нещо различно, като измивен гел за лице или пяна за лице. Не знам какво ще си купя, какво ще си харесам, но сякаш ми се иска да пробвам нещо различно в момента.
момента. Не искам отново да е същото. Просто вече ами от около 10 месеца използвам тези продукти само за измиване на лице, тази пяна по-конкретно, и ми се иска да пробвам нещо различно. Наистина хубавото при нея е, че издържа страшно много време като количество. Тя е 150 мл, но аз лично си я използвам по няколко месеца. Активният флуид и кремчето за лице свършват много бързо, но от тях съм страшно доволна. Наистина препоръчвам ви, ако имате проблеми с кожата, да изпробвате. Първоначално, като ги започнах да ги използвам, наистина останах страшно доволна. Имаше невероятен ефект върху лицето ми. Активният флуид и кремчето, както казах, свършват по-бързо, но пяната си издържа много време. Пяна я използвам вече около 4 месеца и си има още. Тук е важно да добавя, че използвам веднъж на ден. Ако я използвате 2 пъти на ден, предполагам, че за не повече от 2, няма и 3 месеца ще ви свърши, но аз вече 4 месеца си използвам, само вечер си мия лицето с пяната, правя си двойното почистване, знаете, това е тема за друг видео, но тази пяна е чудесна. Следващите продукти, които бих искала да ви покажа от грижата ми за лице, са 2 крема, като те са на марката Balea отново, разбира се, и са дневен и нощен крем, които аз използвам, дневния сутрин, нощния вечер преди лягане, и са ето тези 2 кремчета. Надявам се всичко да фокусира, просто не виждам. На такова място съм, че не виждам какво снимам, нямам огледало пред мен, но надявам се всичко да фокусира. Тези 2 крема са уникални. Аз съм изключително доволна от текстурата им. Те са за суха кожа, с орея са, и съм много доволна от текстурата на двата крема. Може да видите, че нощния крем почти ми е свършил вече. Аз си го бях купила преди доста време, бях спряла да го използвам, исках да си доизразходя този на Elizabeth Cosmetics, сега отново се върнах на него. Дневният крем е с слънцезащита 15. Може би сте гледали клипа с новите придобивки от DM вече, когато качвам този, и там, така ви казвам, че ще го изпробвам и ще ви дам мнение. Ето, давам ви мнение, много съм доволна от него, текстурата му е страхотна, много добре хидратира моята кожа лично, аз съм с доста суха кожа и съм доволна. Същото се отнася и за нощния крем, с малко по-различна текстура, разбира се, защото все пак е нощен. Но наистина чудесни са, без парфюми са и са с 5% орея, поне така пише на самите кремчета. Много съм доволна лично аз и са много бюджетни, не са били повече от 5 лева едното кремче. Така че, ако решите, може да ги изпробвате. Кремчето, което използвам за около очите, е ето това в момента на Alverde и съм си много доволна от него. Знаете, че Alverde отново е марка на DM и реших за това да го изпробвам с витамин С и с един много хубав апликатор. По много лесен начин се нанася чрез него, така че към момента съм си доволна от самото кремче. Доста приятно попива бързо около очите, като си го нанеса, и наистина супер е. Доволна съм и от него. Последни 2 продукта имам да ви покажа, свързани с грижата за моето лице, от които наистина съм доволна. Единият продукт е едно кремче, което е против пъпки, отново на Balea. Честно да си призная, не знам доколко ефекта се дължи на него, защото все пак използвам и други продукти, но аз всъщност си го използвам върху пъпки. Когато ми излизат пъпки, си ги мажа по-обилно така с него и си минават доста бързо. Бих казала, че действа, затова съм го добавила в любимците. Просто изпробвам го. Сега все повече и повече, като ми излезе някаква пъпка, си я мажа с него. Доста бързо минава, дали от само себе си, дали от кремчето, но аз съм си доволна. Виждам добър ефект, след като си мажа пъпките с него. Не искам да ви подвеждам, аз не съм специалист, отделно нямаме проблемна кожа, имам предвид проблемна кожа с акне или много пъпки да ми излизат. На мен ми излизат рядко пъпки, доста често преди да ми дойде менструацията, но просто си използвам това кремче и съм си доволна, виждам си резултати. Ако имате много проблеми с кожата, акне, много пъпки, които излизат или често, не мога да ви кажа би ли ви помогнало или не, но
аз си виждам резултат за моята непроблемна кожа. И последното нещо, което бих искала да ви покажа, е слънцезащитата, която използвам. Това е ето тази. То всъщност е слънцезащитен флуид, фактор 50 и е на DM марката Sundance. Аз използвах един флуид, реших да си взема още един. Този е малко по-различен от този, който използвах и ми свърши всъщност. Този е за чувствителна кожа. Знаете, че имам проблем с суха и чувствителна кожа, така че реших да изпробвам този. Доволна съм към момента. Нямат аромат, което е хубаво. Текстурата му е приятна, добре попива в кожата, така че бих казала, че съм доволна от този от предишния. Може би предишния ви го показах в предишното видео за любимци и разочарования, не съм сигурна, но мисля, че ви го показах. Доста добри попадения има от DM, определено от DM, марките на DM личните, които са. Стигнахме и до втората част от това видео, именно за разочарованията. Тук отново няма много разочарования, малко повече са от предишното видео, но пък така добре е да си дам мнението, за да чуя и вие какво мислите всъщност по въпроса. Ще започна, за да не кажете, че прехвалвам продуктите на DM, ще започна с едно разочарование до някаква степен на Балея. Става въпрос за ето този серум за лице. Аз дори в момента не го ползвам, той ми е почти чисто нов. Проблемът ми тук е, че е прекалено гъст самия серум. Той е малко като крем вътре. Той е бяло, дори не е прозрачен серум. И много трудно се взима. Просто помпичката почти не хваща. Може да видите колко малко, всъщност не знам дали се вижда, но ето тук е хванало с едно пълно загребване додолу. Додолу е прибрано и не загребване, ами всъщност напомпване. Взима супер малко. Много е трудно да си извадиш първоначално от серума, изобщо да си изтискаш, за да можеш да си нанесеш на лицето. Просто нещо не е измислено като хората. Труден е за употреба, много труден. Не бих казала, че самия серум вътре е лош, но не е измислен. Самата му текстура прекалено е гъст и може би затова помпичката не иска да напомпва достатъчно количество, за да си вземеш от него и да си нанесеш на лицето. Просто това за мен е проблем и мен това нещо лично много ме дразни и затова и не го използвам в момента. Той си стои чисто нов. По тази причина просто не успявам да си напомпя и това губи страшно много време да помпите няколко пъти, да вадите няколко пъти, да си слагате по лицето. На мен лично ми губи страшно много време и това не ми харесва, защото не съм от тези жени, на които им е приятно да седнат и по половин час да си правят рутината. Напротив, аз обичам да седна, да си я направя, за да се погрижа за лицето си и да стане да си върша нещата, които си имам. Не ми е много, как да кажа, не ми е приятно, по-скоро ми е задължение да се погрижа за лицето си, затова ме дразни това нещо страшно много. Другите 3 продукта, които още имам да ви покажа от моите разочарования, са от категория коса. Не знам дали бих ви изненадала или бихте си казали и аз мисля така, но това са продукти на марката Miyamante. Аз ги използвам и ги харесвам по принцип като аромат всичките продукти, но имам чувството, че когато използвате прекалено често и дълго време тези продукти, те просто спират да действат на вашата коса. Не знам дали съм само аз така, но не мога или поне не виждам ефекта, който искам да видя за парите, които струват самите продукти, защото, както знаете, използвам шампуана на Dori, който купих за 15 лева от Lily и имах чудесни резултати. Знаете, че използвам балсама, който струва 7-8 лева от DM и отново имам чудесни резултати, а от маски и шампуани за по 30 лева всяко някак си не виждам този ефект, който искам да видя. Аз използвам ето тези два продукта, вие ги знаете, шампуана и маската. Шампуана е за обем, маската е хидратираща. Не ме разбирайте погрешно, много харесвам миризмата на всички продукти Miyamante, както вече казах. Харесвам текстурата им, харесвам и докато ги използвам, но не бих казала, че цената е
Не знам, че цената е окей за качеството, което лично аз виждам върху моята коса. Просто пак казвам, по-евтини продукти, които използвам към момента от дрогерията, ми вършат по-хубава работа от продукти, за които съм дала доста, защото аз след коледните празници имаше такива промоции на кутии на Миаманте и си поръчах, като в самата кутия влизаха шампуана и маската, както и мисля, че 2 крема за коса имаше вътре. Дадох над 100 лева за тях и просто не мога да кажа, че съм очарована от самия ефект. Пак казвам, не ме разбирайте погрешно, не мога да кажа, че съм крайно разочарована от продуктите, които съм сложила в категория разочарования, но все пак не бих казала, че съм просто, че цената е оправдана. Това не бих казала. Това се отнася и за еликсира на Миаманте, последния продукт, който ще ви покажа. Може да видите, аз този еликсир съм си го купила преди близо 2 години за 32 лева, защото още имам цена тук, но почти не съм го използвала, т.е. аз съм го използвала, но има още. Ето тук може да си представите реално колко често го използвам, почти не го използвам в много редки ситуации. Много по-хубава работа ми вършат кристалите, които имам, както и аргановото олио също, което си използвам. Не мога да кажа, че съм супер впечатлена, миришат божествено. Той еликсира, както и всичко друго на Миаманте, мирише божествено, но просто не бих могла да кажа, че има хидратиращия ефект и ефектите, които всъщност са описани за самия еликсир. Сега ще ви кажа. Пише, че придава блясък и мекота, че не омазнява, че разресва и защитава косата. Не съм съгласна с почти нищо от тук. Да, придава и страхотен аромат на косата, мекичка е, но ако прекалите дори малко с количеството, което слагате на косата, косата се омазнява изключително много и се отежнява по този начин. Аз си слагам, разбира се, само надолу по дължините, примерно от тук някъде до долу, и си разнасям хубаво, но пак омазнява доста. Блясък не съм видяла, кой знае какъв. По-скоро мирише приятно и е мека косата, разбира се, но на вид не е толкова приятна, колкото на докосване и на миризма. Просто си я отежнява доста. Самите кристали, самия еликсир си я отежнява, то не е кристали. Пак казвам, повтарям се, не мога да кажа, че 4-те продукта от категория разочарование са крайно разочарование. Може би бих използвала, аз ще си ги доизползвам всъщност, маската и шампуана, както и еликсира, но някак си на този етап не съм на мнение, че цената е оправдана спрямо качеството, затова съм ги поставила в тази категория. Интересно ми е да чуя вие какво мислите. Интересно ми е да чуя дали харесвате и използвате марката Миаманте, дали мислите, че са прекалено завишени като цени, защото пък в крайна сметка плюса при тях, ето мога да изтъкна веднага един плюс, е, че те са за цената си се използват доста дълго време. Аз примерно крема за коса го използвам по около 5-6 месеца, като си го купя 30 лева. В такъв случай, за такъв диапазон от време са доста добре, но просто някак си не бих на този етап повторила да си купя от продуктите на Миаманте. По-скоро бих изпробвала нещо различно и някаква дрогерийна марка, за да видя какъв ефект би имало върху моята коса. Но това е, което имам да кажа към момента. Бих се радвала да чуя какво мислите и за останалите продукти, които ви показах. Изпробвали ли сте някои от тях, доволни ли сте, имате ли какво да ми споделите за други подобни продукти, дали бихте ми препоръчали нещо да изпробвам. Не само дрогерийни продукти, като цяло някакъв продукт за коса, за лице, за тяло, бих се радвала да ми препоръчате. Не съм ви показвала грим продукти, защото аз просто не съм си купувала нови грим продукти. Както вече знаете, аз не се гримирам толкова често и толкова често не ми е необходимо да си купувам гримове. Но това е относно моите любимци и разочарования. Ще се радвам да харесате видеото, ако ви е било интересно, да отговорите на всички въпроси, които ви зададох в коментарите относно различните продукти и неща, които говорихме, да се абонирате за канала, защото, както споменах, просто има страшно много хора, които гледат видеята,
но не са абонирани. И също ще се радвам да ме последвате в другите ми социални мрежи, TikTok и Instagram. Оставила съм ги долу в описанието. Благодаря ви, че и този път бяхте с мен. Оставям по екрана и от другите видеа можете да гледате и някои от тях, ако не сте и ако ви е интересно. И ще се видим съвсем скоро в следващото видео.